Здравейте! Днес аз, Владимир Аврамов, съм влязал ето в това царевично стърнище, което е пред нас. Комбайнът е минал, добивът е пребран. Днес сме първата десетдневка на месец октомври 2020 година и обикновено чакаме машините, които да обработят полето. Тук съм обаче, за да мога да споделя с вас какво можем да разберем от това стърнище спрямо на неприятелят в Царевица, който наблюдаваме по време на цялата година и вегетация, царевичния стъблопробивач. Често пъти, днес след този момент, има въпроси дали съм имал проблем, имал ли съм, нямал ли съм. Трудно е вече да се определи. Днес обаче аз ще ви покажа нещо, което всъщност никой не прави. Никой не прави, защото мога да кажа, че никой не знае. И тъй като нашата цел, моята цел е да мога да споделя с вас, да ви информирам и да ви дам новаторски идеи, които да могат да ви бъдат полезни, да ви вършат работа в практика и най-вече да ви пестят пари. Какво виждаме остатъци от Царевица? Разбира се, въпреки това днес може да разберем достатъчно много дали на полето, което е пред нас, сме имали проблем с този неприятел. Проследявайки и разглеждайки остатъците от царевичните стъбла, те крият в себе си информация и за този неприятел. Знаете, споменавал съм го, ларвата, която прави всъщност повредите в царевицата, зимува в растителния остатък, който е навсякъде пред нас. Трудно е да бъде проследен, но не е невъзможно. Всъщност това, което ние можем да направим тук и това, което искам да покажа е откриването на ларвата в тези 20 см стъбла, които са останали на царевичния блок. Разглеждайки ги с бърз поглед, мога да кажа дали можем да открием нещо интересно. Всъщност, интересното ето тук. Ето в това стъбло, разрязвайки го, може да се открият много добре все още екскременти, проходи и тунели, които направил неприятеля, както и самият неприятел. Някой ще каже кой е той. Ето това е типичната гледка. Разрязвайки стъблото пред нас, ние можем да видим екскрементите, остатъците, които е направила ларвата, прояждането на проводящата система и загубата на асимилати към кочана, което оказва пряко влияние върху добива, както и самата ларва. Ето е нея, тя е още тук. Типичната ларва на царевичния стъблопробивач пред нас, притеснителна, тя е около 3 см, която въпреки, че е нехарактерното времето 29 градуса октомври месец, е все още почти активна и всъщност тя се подготвя да какавидира. Естествен процес, ще го направи в растителния остатък. И ако някой мисли, че играта е приключила, всъщност не. Започва новото раздаване на карти за следващия сезон. То се намира точно тук, в растителния остатък. Ларвата ще призимува. Ето ми. И ще бъде готова за следващия сезон. Как можем да открием тази ларва? С бегал поглед върху растенията. Пускаме една свобода. Правим няколко метра напълно избирателно. Ще се спра всъщност на един от тези двата реда, за да се опитам да ги огледам по-отблизо, да намеря някъде симптоми. Всъщност, ето още на първото растение, което е тук пред нас, мога да видя едно. Имаме дупка. Тази дупка, ето тук, е типична за неприятеля. С други думи, разкъсвайки растението, то се троши. Всъщност, освен дупката, виждаме много добре място, на където е била ларвата. Всичкото това са екскременти от нея. Ако разровим внимателно, освен тази калинка, която виждаме, можем да кажем със сигурност, че тук е била ларвата на царевичния стъблопробивач. Проследявайки растението,
и в основата на корена, тук става интересно, е възможно да открием ларвата даже тук долу. Това е изключително неспецифично и всъщност много малко са хората, които знаят, че е възможно. Ще ми трябва по-добър инструмент, който в момента нямам. Но със сигурност мога да кажа, че дупката, пробивът е навлязал и в основата на корена. Продължаваме да видим следващото растение, което е до нас. Ето тук също имаме дупка от царевичния стъблопробивач. Тук ще се опитам да го направя по по-лесния начин, да разрежа това растение. Даже ще го скъсам. Не, тук няма това, което търсим. Продължаваме напред. Обръщаме повече внимание върху този ред от остатъци на царевичните растения. Ето тук имаме една характерна дупка. На пръв поглед нищо не ни говори, че в тези 20 см е възможно да има лава. Ние обаче ще проверим, за да бъдем сигурни. Какво показва проверката? Разчупвайки внимателно, можем да видим ето тук остатъците, екскрементите от входа, който е направила ларвата. Всъщност ето тук долу можем да я видим и нея. Показва се. Същата 3 см ларва, която виждате е дебела, активна, все още не е как е видирала, но ще остане в растителният остатък и ще можем да се видим с нея следващата година. Не се спираме подробно на всяко едно растение, тъй като много вероятно да не заболи главата. Търся наистина там, където симптомите са най-добре и ясно изявени. Една от грешките е, че царевичарите не влизат точно в този момент в посевите си, тъй като мисля, че всичко е приключило. Което далеч не е така. Това е един много добър сигнал, говорейки за този проблем. Ето го и тук. Имали ли сте проблем с неприятеля на това поле? Ларвичката се скри. Но екскрементите се виждат изключително ясно. Ето е дупката, която е била, тунелът, който е бил в основата на самото стъбло. Растението е обречено. Няма как да се очаква максимален потенциал от добив от този хибрид, когато имаме такъв вид прояждане, нападение от неприятеля. Затова не трябва да се подценява. Останалата част от растението вижда се много добре. Тунелите и проходите. В камерка, която ще образува, ето откъде е влязъл тук и дупката, това е на 5-6 см височина. Споделил съм в по-предните видеа, че има колеги, които според тях този неприятел не оказва влияние върху добива, тъй като поражението му са над кочана. Мога да ви покажа това, колеги. Със сигурност това не е вярно. И е до голяма степен оправдание. Няколко метра напред, ето, този остатък също ми се струва доста съмнителен. Защо казвам така? Отгоре от комбайната се вижда, че има екскременти. Ето ги не. Оп. Ето е ларвата. В момента мога да кажа, че на всяко трето растение, тук на това поле, тунелът се вижда. Ето го и него, екскрементите. Можем да намерим тази ларва. Не знам на кого е този блок, но със сигурност поражението, което неприятелят е направил тук, са били изключително големи. Със сигурност земеделеца, производителя не знае това нещо. В момента е един от моментите, в които може да се наблюдава тази плътност. Всъщност да се открият сигнали за плътност на самият неприятел. Обръщам се, тъй като съседното растение ми направи впечатление. Ето го и него.
Какво виждам тук? Една, две, три дупки. Позволявам се да го откъсна и да го покажа пак. Три дупки на второто междувъзле. Една с екскременти. Две, три. Да се обзаложим колко ларви можем да открием тук и ще открием ли? Аз категорично мога да кажа, че да. Разчупвайки внимателно, искаме се да ги хванем живи. Отваряйки растението. Ето го и доказателството. Ларвата е пред нас. Едра, хубава. Вижда се тунела, който е направил от тук, така, минава отдолу и продължава ето тук. Ето и другата част. Всъщност тук има две ларви. Ето едната, която се обръща, и ето втората тук, която се опитва да се покаже. Къде си? О, опитва се да се измъкне. Това е магистрала, която е направена в царевичното растение. И ако някой е забелязал, че имал проблем с царевицата, това е един от основния проблем, въпреки че все още доста хора се усмихват. Ето ги, две яки хубави парчета. Тази е даже една 3 см. Искате ли да я покажа? Виждате, тя не обича светлината, затова се опитва да се измъкне, но затова сме и ни търговските представители на Кортева, да можем да преследваме такива гадове. Ето е и нея. Един 3 см парче. Чао! Всичко това ще остане в растителния остатък. Той е тук. И вече имаме потенциал за проблеми следващия сезон. Но щом успяваме да видим ларвите в тази 5% част от таблото на растението, което е пред нас, представете си каква плътност е имало на този посев в по-ранни фази, когато растението е било цяло. Стърнището, момента, който наблюдавам сега, е също един от важните моменти за наблюдаване и откриване наличие на плътност на този неприятел. Изтървем ли този момент, всичко става в сферата на предположенията. Ето, спираме се на още едно растение, което си го откъснахме. Причината за това е ето тази дупка, която виждам тук. Затова ще разрежа растението, остатъка, за да видим ще открие ли това, което всъщност търся. На този етап, в момента, ларвата вече не е активна. Тя се е нахранила, достигнала е зрялост, чрез което ще продължи своето развитие и просто чака. Къде чака? Ето тук. Виждаме, тя е направо в корена. Едно от най-подходящите места, на които ларвата ще образува пашкул, ще направи първо камерка, тъй като в момента до разяжда тъканта на растението. Ще направи камерка. И ето е този хубавец. Ще зимува като какавида в почвата. Въпреки че сме октомври месец, условията са доста неспецифични за октомври. И този процес би трябвало да бъде започнал на какавидиране. Все още можем да кажем, че не е. Най-вероятно, защото температурите са стабилно високи. Вчера тук беше 32 градуса, което за 7 октомври наистина не е типично. Така че съвета, който мога да дам на царевичарите, не пропускайте този момент. Да влезете за 10 минути в стърнището, което е останало, за да може да проверите има ли сте проблем с този неприятел, ако не сте го забелязали през сезона или не. Типична визия. Няма как да не се спра. Една дупка, две дупки. На височина 6 см. Даже не мога да го скъсам,
тъй като се, остатък от растението се разпада, но за това пък ще мога да го отрежа. И го режа до корена. Тъй като разграденият остатък се вижда тук. Ето още една типична гледка. Виждате ли, аз не ги търся. Аз съм вътре и те са навсякъде около мен. Жалко, че не съм се справил на това поле на по-ранен етап. Със сигурност тук е можело да се види, да се покаже нещо интересно. Така че съвета, който мога да дам на царевичарите, обърнете внимание сега. Ето щупи го и се вижда много добре дупката, която е направил. Ларвата е вътре. Ларвата е в началото на корена. Другия път ще се взема и лопатата. Ако се опитам да го разчупя, се вижда как дупката продължава. Затова този неприятел е изключително пластичен. Намира оптималните условия да презимува и през годините, особено от когато ние го наблюдаваме, мога да кажа, че е увеличил значително своят ареал на разпространение. Тази година, която не е най-характерна и специфична и ползотворна за царевицата, особено в региона тук, е една от причините, които идват ниските добиви. Това е нещо, което отрях да го погледна, даже и на поливни площи. Харесах ми се още едно растение. Разтваряме го. И веднага откриваме това, което търсим. Даже го откриваме два пъти. Ето е. Разрязана ларва от мен. Ето е другата, която е тук. Идеалното място за оцеляване. Така че, господа колеги, господа земеделски производители, използвайте момента на царевичното стърнище, за да обследвате и да наблюдавате плътността на този неприятел, който сте имали през годината. За мен това е всичко, по всяка вероятност. Това е последното видео, което правим за сезона. Може би на малко по-късен етап ще се опитам да ви покажа и масовото какавидиране и това, което може да се намери в вече разхвърленият и инкорпориран растителност остатък. Но стърнището е един от последните удобни, ясни моменти, които може да се открие този неприятел и неговото развитие и проблем на всяко едно поле. Това е всичко от мен. Надявам се информацията да е била полезна и за в бъдеще да ви свърши работа. Хубав ден!